Малко място в обора на хората, ето за захарче, браво. Ето, да, е така, ще изкарам повече пари, пък и ти ще се чувстваш по-лекичко. Айде, продължаваме към пазара. Здраве! Здраве! Здравей, Петре! Здравей! Здравей, Хаджи Генчо! Накъде си тръгнал, Петре, с тази хубава кравичка? На пазар съм тръгнал, ще я продавам. Махнах и опашката, за да изкарам много пари, както ме посъветва дядо Поп. Много ти е хубава кравичката без опашка. Нали? Браво! Скъпо изглежда, нали така? Обаче знаеш ли? Да. Чух, че на пазара много се търсят крави без рога. И без опашка. Хубаво, защо са им на хората крави без рога? Защото много водат. Казвам ти, режи рогата, бара ще спечели. Хаджи Генчо, моето добиче е най-спокойното да се... Ето! Видя ли? Точно да буди! Хубава работа сега, крава без рога. Обаче, що Хаджи Генчо каза? Махаме рогата. Искаме и ви. Ти казвам, не ме гледай така.